Добър вечер. Започва специалното издание на Питай премиера. Намираме се в кабинета на министър-председателя Бойко Борисов. Добър вечер. Добър вечер и да уточним, че вчера, като се видяхме, вие пожелахте да взе тук интервюто, а не в BTV. Аз предлагам да дойда там. Имаше два варианта. Решили сме тук, защото не сме го правили от вашия кабинет. Нашия кабинет и ваш кабинет, защото е на хората. На хората. Хората ви питат много въпроси. Над 500 въпроса сме събрали в тази папка и сме ги разделили по различни теми. Корупция, сигурност, външна политика, европредседателство, но и прословутата Истанбулска конвенция. Та да започваме директно, тъй като имаме и малко време. Кажете ни, извиват ли ви ръцете вашите партньори от Обединени патриоти заради Истанбулската конвенция? Аз искам само да покажа на вашите зрители документа Истанбулска конвенция, как изглежда. И да му прочета заглавието. Конвенция на Съвета на Европа за превенция и борба с насилието над жени и домашното насилие. Това е документ. Но е много важно. Отговори ни ще бъде в две части. Ние приехме и винаги като и партия, и държава, мисля, че всички сме срещу насилието над жени и деца. И домашното насилие. Вместо дебата да се проведе, приемам и това, че може някъде да има текст, който да е тревожи някого. Парламент именно е мястото, където текст по текст се дебатира и се отхвърля. Това е в една нормална парламентарна държава. Момент. Патриотите никога не са казали, че ще подкрепят такава конвенция. Нито в предизборните ни, нито по време на сключването на споразумението. На тях мога да им се сърдя само, защото няколко пъти им каза: колеги, ние няма да приемем Истанбулската конвенция в парламента с различни от нашите гласове. Единствената цел е да сложим на обществото тази конвенция, подписани от 47 страни, и да се произнесеме срещу нея. Те ви поставят условия, ултиматуми, че ще напуснат управлението, че управлението може да падне. Вие ще изтеглите ли тази конвенция от Народното събрание? Тази конвенция няма да влиза в Народното събрание, защото сега е в Конституционния съд. Второ, аз никога не съм правил на инат. Може би и за това толкова пъти хората ме избират. Винаги съм се съобразявал с всеки един глас, с всяко едно настроение. Еле пък като има и църква. По-странно ми е как колегите от БСП, от президентството, заговориха за кукловоди, които искат да приемат тази конвенция, приета в 47 държави от Съвета на Европа. Ние тук поставяме явно под въпрос дали изобщо да членуваме в Европейския съвет, в Европейския съюз. Но, за да бъдем кратки и ясни, казал съм го на патриотите, казвам го сега и на членовете на ГЕРБ, казвам го като председател на партията. Ние, Истанбулската конвенция, ще я приемаме само ако има абсолютен консенсус в българското общество. От тук нататъка всеки, който си играе със страховете на хората, от тук нататък, всеки, който вместо да говори за домашното насилие, насилието над деца, казва, че това трябва да остане, това трябва да е така, или предлага някакви нови закони. Окей, защо не са приети толкова години, десетилетия този закон? Тя намери се в Народното събрание сега. Може ли някой да инициира подписка и да направи референдум? Каракачанов, Корнелия Нинова искат референдум. Искат да похарчат 30 милиона. Вместо не ни трябват на държавата тези пари да ги дадат за нещо смислено. Ми, ако има референдум за гей браковете, как ще завърши? Нима някой не знае. Българинът е консервативен, отговорът ще бъде не. Защо да ги похарчиме тези пари? Господин Борисов, вие как ще... Тук това не се третира. Името, може ли да прочетете и вие какво пише? Аз съм чел, вие чели ли сте? Значи стига с тази Истанбулска конвенция. Говори, понеже е приета в Истанбул. Може да е Женевска, може да е Мюнхенска, може да е всякъде. Въпрос е вътре има ли текстове, които могат да се четат по различен начин. Името на тази конвенция, зад която ние застанахме като европейска партия, беше конвенция на Съвета на Европа за превенция и борба с насилието над жени и домашното насилие. Съгласен ли сте да има референдум? От тук на... Не. Добре. Няма смисъл от референдум. Как бихте гласували на един референдум за или против еднополовите бракове, нека така да ги наречем? Един въпрос. И то е решено в Конституцията. Българската конституция казва, мъж и жена се женат. Казано схематично. Въобще тази тема не стои. Какво направиха? Понеже ГЕРБ като европейска партия предложихме това нещо да се ратифицира,
И между другото Русия, Азербайджан, България, такива са страните, които още не са ратифицирали, казаха не. Добре, и аз казвам не. Това е нещо, което е толкова важно за обществото, аз го чух, виждам, защото дебата не тръгна за насилието над жени и деца. Къде тук пише за еднополови бракове? Къде тук пише за... Ама и хора от ГЕРБ. Хора от ГЕРБ също казват, че тя е опасна. Ама и аз казвам, че е опасно нещо, когато ксенофобия, страх, лъжи, изведнъж така избуят в публичното пространство, че уплашиш хората. Щом хората са уплашени, махаме. Връщаме дебата от начало. Без, и аз като лидер на ГЕРБ, това ще разпоръда и на своите депутати. Няма да се занимавате с конвенцията, докато не седнеме наново и кажеме, кое е добро като текст. Дори един Джамбазки казва, аз бях въздържал, защото има много хубави текстове. Добре, дайте да приеме хубавите текстове, те, които защитават жените и децата от насилие. Приемаме цялата или не? Бъдещето явно все още е поставено на карта. Или е тотално изтеглено? Да или не? Какво решават? Няма да правя нищо, което да дам възможност и на комшиите от другата страна, и на Корнелия Нинова да си играят с страховете, да проронват сълзи, как ние искаме да направим децата геове, да чувам такива машкари всеки ден да се изказват. Ама такива машкари, аз не съм чул, че има в България толкова мъже. Не, няма да, ГЕРБ няма да стои зад нея, докато не върнеме дебата, докато такива като вас не кажете, бе, хора, къде, дайте, прочетете я. Ето сега ще направя копия, ще ви дам да прочетете. И вече следващия път, като седнеме, нямаме питате за Истанбулска конвенция, защото Истанбул малко звучи, нали? А ще говорим за на конвенцията на Съвета на Европа. Добре, тогава чели сме, ще говорим. Предполагам, че и вие сте не, не сте я чели. Чел съм я. Не. Чел съм и тълкователните текстове, включително към нея. Не. Знам какво съдържа, знам какви са страховете. Вие окей, за да не си губиме времето. Дай да не губим времето. Оттегля, защото сами без БСП, без патриоти, срещу президента, няма смисъл да вървиме. След като хората си мислят, че ние всъщност искаме да узакониме гей бракове, то няма една точка по това нещо, няма ние да понесеме пасива повече. Но ще участваме в следващ дебат, когато осъзреят, когато оценят, че насилието и конвенцията за насилие на жени и деца е достатъчно сериозен проблем, ще се върна да дебатира. Добре, толкова по тема Истанбулска конвенция. Много въпроси от страна на зрителите по две оставки. Едната на Валери Симеонов, другата на Нено Димов. Бихте ли поискали тези оставки? Защо? На Нено Димов за Пирин, на Валери Симеонов и заради изказанията му по повод евродепутатката Ска Келер, да я намажем с кипа. Аз се отнасям. Не случайно, тогава се чух из Валери Симеонов и му казах, може да имаш право в много неща, но такъв език, такъв начин на говорене в Европейска България, с Европейския съюз, не е приемлив. И затова ние с пресъобщение се разграничихме от тези негови думи за камионетката, експулсиране и всичко останало. Зелените България не могат да се оплачат от мене. Те са били чувани винаги, по всички теми. И те знаят, разбира се, че са чувани. Разбира се, че са чувани. И аз съм им обещал, гарантиран, че освен втори лифт и съпътстващите спортни съоръжения, защото да чуят и спортни съоръжения какво е, кабелите за лифта, всичко това трябва, след като след това се направят пупове, второ, трето, всичко това минава на обществени обсъждания, нищо тайно не може да стане. Това съм им го обещал. И затова съм гарант. Да, но протестите продължават. Явно не ви вярват. И казват, иначе как ще се 48%. Покаже, примерно, Христо Иванов и Радан Кънев? Кой ще ги види? Нали трябва да намерят някаква тема? Средната работна заплата днеска минава 1160 нагоре лева. Доходите с 12% са се дигнали. Приходите от горивата с 15%. Но ръста на икономиката. Въпроси... Безработицата. Възможно най-добрите параметри в петицата на Европа е България. Как да ги чуят иначе? Аз се отнасям с огромно уважение и с тези хора. И Сендов, и Тома Белев, и да не ги изброявам всичките, да, с алпиниста... Боян Петров. Да. Прекрасни хора. Би ги помолил. Защото не случайно това са патриоти. Не случайно народа ги е избрал. Защото има част от българите, които обичат да са по-твърди, по-така да тропат по масата, по-войводи да са, нека така да го нареча. И има такъв стил. Те така са спечелили изборите, затова техните партии си ги подкрепят по този начин.
Ние да щехме да сме една единствена партия и всички да сме еднакви. Така че мога само да кажа с този начин на изразяване на Валери Симеонов, че са глупаци, аз не съм не само съгласен, а и не го възприемам. Господин Борисов, на темата пирин сме. Когато вице-премиера и министър на околната среда внасят предложение за втори лифт, който и ние сме обещавали в цялата предизборна кампания, ние само въпрос. Това сме приели. Добре, много важен въпрос. Явно оставки няма да има, така да разбираме. Няма да искате оставките на тези два министри. За да има оставки и да се приемат оставки, трябва в парламента, парламентарното мнозинство да ги приеме. Добре. Два важни въпроса, господин Борисов, да. На Явор Василев, Йордан Кошев и на други хора. Знаете ли кой е реалният собственик на Юлен? Всички знаят. Независимо, че го крият. И ако ме питаш, за Цеко Минев става въпрос, сега да не ме съдат утре, защото сигурно има някакъв друг формален собственик, но омразата между Цеко Минев и зелените поражда всичко това, което се случва в момента. Защото и зелените казват, какво лошо да има втори лифт. Окей сме за втори лифт. Ама на този не му вярваме. И аз бих препоръчал на министъра да направи необходимото, да разсекрети, макар че някой тогава ще каже, ми на Кока-Кола, що не разкретат собственика. Ако протестите продължават, ще отстъпите ли... Която е офшорна компания също. Затова, според мен, собственика да излезе, да се разкрие, да си сложи картите на масата и да приключиме с това. Добре, ако поканим собственика на тази компания, която споменахте, сигурно той ще дойде и няма да е беден кипарец с лесно запомнящо се име. Мисля, че ме попитах, аз си казах нейната. След като Цеко мине вижи всичко на Банско, най-вероятно то е, ако не е собственика, достатъчно близък до собственика да взима решение. Протестира долу, най-вероятно се съмнява, че и държавата стои за този човек. Не, за по никакъв начин. По какъв начин стоим? По какъв начин? В същото време не може да отречеме, че Банско е в десетката на световните ски курорти. И всички се радваме, като световните купи по ски, по сноуборд, какво ли не, са на Банско. 15,7 е ръста на туризма зимния тази година. Факт. Споменахте съседите, комшиите ги нарекохте от другата страна на булеварда. Какви са отношенията ви с президента Румен Радев? Моите са добри и винаги съм се отнасял с изключително уважение. С изключително уважение. Но когато някой му напише в речта по-нагоре, да знам кой го пише. Кукловодите на Истанбулската конвенция. Чакай, то кукловод за 47 държави. Това е много сериозен кукловод. Аз не мога да съм толкова силен кукловод, ако мене имат предвид, та в 47 държави да се приеме тази конвенция. Добре. И страшен кукловод. Така че съветът ми е да не ги слушам много, както аз моите тенори, вокали и подобни, как не се занимавайте. Имаме важни държавни дела с президента Радев да свършим. Как ще коментирате темата, която той засегна, за това, че парламентарната република е атрофирала, за това, че Народното събрание се е превърнал в нотариат, който изпълнявал вашата воля? И служебното правителство, що изпълняваше неговата воля? Що така е конституцията? Така е казано, така е написано, така е прието преди десетилетия. Че по време на служебно правителство, президента, без парламент, без никой едноличен господар в България. Нали така? Той определя кой е премиер, министър и всичко останало. Да, за това да. Така, парламентарната република казва, партията победител на изборите има заедно с, ако е в коалиция, парламентарно мнозинство, което парламентарно мнозинство подкрепя политиките на правителството. Как ще управляваш без парламентарно мнозинство? Ми не може. Примерно в Холандия виждаш, Рюте с един глас управлява повече. Но конституцията е такава. Кое е атрофирало? Защото парламентът действително този път стана по-рязък към всички. Мен не ми е приятно, като от неговите съпартийци от БСП такива обиди отправят от парламентарната трибуна. И го принизява. Сякаш обаче се почувства обиден заради това, че е заобиколен за Ердоган, за това, че е разбрал от медиите, поне той така каза, разбрал от медиите, че ще идва Ердоган на официално посещение в България. Заобиколихте ли го? Аз никога не го заобикаля. И винаги, когато пътува и колкото и каквито министри и членове на делегация пожелаят, толкова отиват. Винаги. Освен това, в края на краищата, изпълнителната власт, имаме своите правила и в случая, когато с президента Туск, Юнкер, Таяни сме взели това решение,
Разбира се, че е добре дошъл. Първото посещение на президента Макрон, тук го бях договорил, отивахме Варна, отивахме заедно, направихме го прекрасно. И той доволен, и аз, и България доволна, и Франция доволна. Какво ни пречи? Там има един човек, който пише и е сивия кардинал, защото когато си говорим с президента Радев, аз от години общувам с него, той е един прекрасен човек. И се разбирам прекрасно. Кой пише речите на президента тогава? Един човек там, който го помня от BBT. Това означава, че... Още от телевизията на Певски. Го помня. Кажете. Кой беше изпълнителен директор на BBT? Не помниш ти? Колко обичаш да не помниш. Иво Христов, не помниш? Помня. Благодаря. Важно е обаче да го каже събеседника, нали така? Но е важно и вие да знаете кой пише. Към президента Радев няма тема, по която не сме се разбрали. Завчера по НСО освобождава, назначава. Казах, само ми изпрати документа. Веднага ще го съгласувам. Днеска Захариева, външния министър, казва, президента предлага за Москва посланник. Казвам, щом предлага, съгласуваш веднага. Ние трябва да уважаваме мнението на президента, когато предлага. Разбира се, и те би трябвало да уважават, когато парламента или премиера. Каква ще е ролята на България по време на срещата на върха на европейските лидери в Варна? Каче зад гърба му нищо не прави. Заедно с Ердоган. Каква ще е ролята на България? Ние любезни домакини ли сме? Каква ще е нашата функция, когато се срещнат европейските лидери с Ердоган във Варна в края на марта? Първо да се състои тази среща, трябва да има любезни домакини. И то такива домакини, че да ти дойдат на гости. И едните и другите. Всички искат да направят подобна среща, но не става. Трябва да си го работил години наред. Трябва и тогава, когато се носят пасиви, пак да си подала ръка. И сега, когато имаш нулев натиск на границата месеци, година наред, и българите спят спокойно, и забравиха много бързо и Хармали, и Овче купел, и всичко останало, нормално е сега да поискаме да се нормализират отношенията. Защото в противен случай на Балканите, особено в България, с малцинството, което има, с български мюсюлмани, нека да не речеме, с изселниците, които преди там 87-8 година заминаха, голямата екскурзия, която беше. Това са живи същества, живи хора. Те могат да бъдат мост на дружбата, но могат да бъдат и генератори на най-тежки събития, които на Балканите ги имаше само преди 20 дена. Нека не си играме с тези работи. Приятелството, добросъседството е жизнено важно. Особено на Балканите. Още един въпрос, свързан с Балканите. Той е на зрител на Роксан. Искам да попитам господин Борисов, защо докато гръцкото правителство проявява претенции за Македония, нашето стои бездейства. Така ли? В кое бездейства? Сигурно, че вземем отношение към името на Македония, например. Какво трябва да е или не трябва да е? Ние имаме ли някакви претенции там? Знаете ли, ако историята ще каже дали съм имал успех или не. Ние не можем от днешните събития да си дадем сметка дали е правилно, дали не е правилно. Затова китайците казват, ако нещо е важно, ако нещо е правилно, след 5 години ще го разбереме дали е така. Или след 50. Но това, което с малкия си опит съм разбрал, че на Балканите, ако почнеш да даваш акъл съвет или почнеш да обясняваш кое е правилно, то със сигурност мигновено предизвика експлозия. Ако почнем да даваме на колегата Ципрас и Мицотакис, примерно като опозиционна партия в Гърция или на ВМРО, ДПНЕ и на Заев в Македония, акъл как да постъпят, те само ще ги подразниме, но и ще попречим. Ние можем само да им кажем следното. В Банско един месец, след като един месец преговаряха, последната среща беше в Банско и двете делегации, преговарящи между България и Македония, ми се обадиха, че не са се разбрали, не можем да свършим работа. Тогава аз ги върнах обратно, бавих се на Заев и казах, Зоран, нека бъдеме храбри. Десетилетия това стои. Нека го направим. И днеска македонците отчитат, че след подписването на споразумението с България има 12% ръст на туристи, бизнес, инвестиции, всичко останало. Само мога да помоля, само мога най-приятелски да кажа на моите приятели в Скопие и в Атин. Ако намерят компромис за името, това ще бъде прекрасно за общия ни път
към НАТО, Европейския съюз за целия регион. Господин Борисов, връщам ви в България да обаче сега. Връщам ви в България. Много ваши министри заговориха за усещане за корупция. Та и зрителите питат, инструктирал ли е премиера всичките си министри да коментират, че корупцията в България е усещане? Не само усещане. Завчера арестува кмета на Септември. Колко народ се арестува? Безспорно има, безспорно навсякъде света има и безспорно ролята на службите, прокуратурата и правозрадателните системи е така. Понякога си оставаме само с арестите и с шумните акции обаче. Колко са осъдените на висок етаж за корупция в България? Еми, това като се срещнете с другата независима институция, която връща на власт или съответно дава присъди, може и този тема да се разгледа. Какво е вашето усещане за корупция обаче? Аз знам, че с няколко неща, които прави правителството, особено в електронното управление, особено в електронната администрация. В септември сме си дали някъде краен срок. Аз съм убеден, че рязко ще се усети в хората, защото тогава администрациите, министерствата, всичко минавайки колкото може повече на електронни носители, така както сега си плащат данъците, така както си плащат много неща, така да си подават документите, да си избегнат гишетата, да си избегнат тези чакания, въртвания, зни и така нататък. Обаче на ниските нива, на високите нива, кой ще свърши работата там? Това е голям въпрос. На високите нива има Олаф, има кой ли не. Десетки въпроси имаме свързани с доходите, господин Борисов. Хората очакват повече заплати. Между другото, утре и сутрешния блок темата ще бъде увеличените заплати на депутатите. И те са вързани, доколкото знам, с ръста на доходите. Защо не си ги замръзиха? Средната работна заплата, ми да ги замръзат. Що ме толкова? Вие, вашите заплати, що не ги замръзите? Ама защо пък винаги трябва да е вързан с доходите? Аз пък да ви кажа сега... честно, като знам, че отговарям за 110 милиарда и знам, че заплатата ми е по-малка от твоята, и на мене ми е обидно. Истински ми е обидно. Обаче, ако тръгна да кажа на... Виждам твоя началник. Защо не ми направите и моята заплата? Да кажем, ми се смеят хората. Или ще кажат... Финансовата инспекция излезе. Колко получават? Много хора в държавата получават дори на държавна длъжност повече от вас. Но хората питат, защо да, депутатите се вдигат по 3 пъти, 4 пъти лева, повече от мене. А пенсиите и детските но с по 5 лева. Но в тези администрации, за които говорите, те аудитират компании за милиарди. И просто за да намериме специалист, да намериме хора, които да отговарят за това, и ние при еврофондовете заплатите са двойни. Защото тези хора донасят милиарди за държавата. И за да запазиме добрите специалисти, се налага да го правиме. Ами, в противен случай той отива в частната компания, взима си големата заплата там и ние после викаме, ама нямаме капацитет. Капацитета, хората, които вършат работата и докарват милиардите в всичко, което правим в България, трябва да получават. И не само в частната фирма в България бягат в чужбина, някои отиват да работят и робски труд в Великобритания или където и да е другаде по фермите, за да изкарат повече пари, ще отказват България. И колко повече ще изкарат? Като платят там квартирата, храната, скъпите такси и накрая си дойдат пак стол. Аз съм убеден, че всичко това, което се прави, този ръст на икономиката, не случайно казах, средната заплата ние сме обещали да я направим до 1500 лева до края на мандат. Днеска е 1163. Ще минеме 120 милиарда брутен вътрешен продукт. Ако запазиме стабилността, четете статистиката. Доходите как са се дигнали. Само, че средната заплата е осреднена, може между 450 или 600 и 2000. И твоята да стане по-висока. Е, моята сега заплата, нека да не е акцент в твоя интерес, защото има много хора с много повече за пари, които получават. И аз искам да се дигнат. Кажете ни... И пак ще се върна тогава. Я да върнем, защо платихме 1,3 милиарда за американски централи, защо платихме миналата година 1,2 милиарда за руски централи, кои партии подписаха тези договори, понесоха ли отговорност за това? Много важно, еми да. А? Еми ако имаме сега още 3 милиарда и 700 КТБ като падна, ети 6 милиарда и 700. Ако ги разпръснеме върху доходите, наш колко ще е по-добре? Трябва ли да щупиме държавата сега, понеже ме попитаха за партньорите и всички останали? Ако всички социолози казват, ако има избори днеска, ще са същите или за ГЕРБ дори по-добри резултати. Добре. И отново 2-3 години. Същата въртележка, на която станахме свидетели. Кажете ни, почти една година след началото на третия ви мандат като министър-председател, ако успеете да изкарате пълен мандат, ще се случат ли проектите, които пък предвиждате и за хъба, и за транс...
граничните коридори? Убеден. Защото хъба е по-лесен. Хъба е по-лесен, защото Европейската комисия, Жан-Клод Юнкер, това, което и президента Путин искаше, донесе и каза, ето го газовия хъб, ето това са възможностите на България, ето ги картите, които са донесени от председател на Европейската комисия и са връчени публично. Така че аз се надявам след изборите в Русия с новия президент да намерим общ език по тези теми, защото сега и те са в предизборна кампания. А искам да обясня на хората, защо като говорим за Западни Балкани, защо и коридори да си го представят, защото много пъти и съм убеден, че доста хора не могат да си го представят. Имаме минута, за да обясним. Не, ще имаме повече, защото това е важно. Ето я, България да си я представят. Е начертана, ето я. Това е България. Ето ви, тук Солун. Това го почвам от тук, защото е важно за хората във Видин. Когато говорим за коридор номер 4. Ето го, тръгва от Солун. Идва в София. Ето го. София, ето го Видин, ето я правата, това са магистрали и жепелини, ето я. И от тук Будапеща, Братислава. Ето го коридор номер 4. Ето ви коридора 10, за да си го представят Загреб, Белград, София, Бургас, Варна, Истанбул, Солун. И кой ни остана? Осмицата, изключително важен, защото имаш... Ето я Тирана, Скопие, София. Кефти Солун, кефти нагоре, ето ти Бургас, ето ви Варна, ето ви Истанбул. Те са готови. Те вече работят. Е тогава Балканите ще бъдат това, което искаме всички. Жепелини и магистрали. Плюс това, което днеска и комисията казва, и е много радостна новина, ние паралелно с това, като копаеме, ще сложим и оптичните камери. Кабели, защото за дигитализацията, за цифровия пазар имаме 3-4 милиарда евро в следващия период. Сиреч, Балканите сме приоритет и за тези пари. И аз съм убеден, че с колегите, които проявяват мъдрост от всичките Балкани, на 1 март с Жан-Клод Юнкер, значи на 26 март или февруари. 26 март е с Ердоган. Ердоган във Варна. А на 1 март е с Юнкер и Западните Балкани, София, времето изваредна не... среща. Утре транспортните министри на България... Среща с Юнкер Албания, на 1 март. Добре. Да, Албания ще ни и... от ефира господин Борисов. Няма кой ни отреже. В края на краищата говорим за милиардни проекти, които имаме финансиране вече от Световна банка, Европейска банка за възстановяване и развитие на 28 февруари в Лондон. Българина се пита, ще живее ли по-добре? Ми естествено ще живее, защото ще може да пътува, ще може да има бизнес, ще има инвестиции. И вече, за моя радост, дойде времето, когато моите приятели от Видин казаха, искаме магистрала. До при една година беше асфалт не се яде. Сега казаха, дайте магистрали. Ще дойдат на моя акъл, но... Папката ще я вземете, нали? Естествено. По традиция. Това са въпросите на хората. Ще му отговорим. 14, между другото, февруари, знакова дата. Кой празник празнувате днес? На любовта или на виното? Аз много обичам Мадрид и Париж. И в 10 без 15 ще ги посета, като гледам Пари Сен-Жермен и Реал Мадрид. Така че от сега вече съм да тръдих. Кой каквото иска да си празнува? На едните Честин Трифон, на другите Свети Валентин. Днеска е хубав ден, нека се обичаме, нека да сме хора, нека да си запазиме възможността България да расте през следващите няколко години. Да, но да е така. Ще празника всички. На колегите от БСП да не ги изпусна. Народния съд не е хубаво за тези, които са им избитите роднините като мен. Така, за съжаление. Тема обаче, която изисква още много време. Благодарим ви за това интервю. Ще ги подмина с мълчание техните думи, но не е хубаво да говориш за хилядите българи убити. Не е хубаво и тези партизани, които са били убивани от фашистите. И това не е хубаво. Много не разчистени сме. И това е лошо. За съжаление, историята но не да го направи. Но да кажеш, че Народният съд е било право нещо, ми да направим сега Народен съд. Радвам да се, правим. Че ще останете в каналите на BTV Media Group и ще гледате матча. Останете и вие с програмата на BTV. Ние ще се ремонтираме. Ако искаш за коментатор ме замете. Може и това. Благодаря ви.